И ето сега това е сървъра. Той е много интересен според мен. Той за точката 1.8.8. В него има да играете, да оцелявате, има честове, които дават много хубави айтеми. С този Blaze може да търгувате, както и с селетните. В този чест, който има диамантче, всеки ден ви дава айтеми. И тук има евенти всяка вечер от 8 и 10 часа. А в събота има големи евенти, които са от 8 и 10 също. Тук има мини игри. И в другия ми клип ще покажа какви са игрите и другите неща. Когато минете също от тук, ви дава спид за малко секунди. И тук търгуват с всичките тези, може да оцелявате, да справите хоум и най-различни неща. И това беше от мен. Довиждане!